Цял ден те чакахме. Не чучупи въдицата. Ще е по-голяма тази риба. По-голяма е. Много. Ще направо е. Втора обиколка прави. С цялата лодка пъти да излезе. Там е как дърбаш. Мотора гледа, барне ли го? Ще стане беля. Това най-гадното е така да ти дойде. Превъртяхме, бе. На сонара виждам на втория метър. Всеки момент трябва да излезе. Виждаме. Рибка само да я изкараме. Ще се върти, чакай се не дай. Нека да се въртим така. Така моето момиче. Я фаната някак си отстрани, малко на късмета работата, да знаеш. Сега взял ганджата, дето стопти това. Аз имам ганджа, бе. Виж как е фаната долу за перката, човек. Трябва да е такова малко по-нагоре, че така няма. Не. Дай бързам, дай. С две кукия, даже с 3 кукия закачаме. Леко сега да изчупиш кепчето. Айде! Ето за протокола. Чакай. 13 кг. Някъде. 13 кг туна.